Добре, готово. Ето това тук, между другото, с Дени взехме от една точка, тук имаше едно огнище и от тук взехме азимут, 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 азимут. Ето това тук ни е със сигурност правилно, вярно. Цялото ни е най-правилно. Да, обаче тук е някаква драма в етая част, не знам. Тук имаме, тук ни е сталагмита. Главно сме рисуваме от точка 1 и точка 2 и е тези, където да направим. Да, окната долу, 50